И сега много бързо ще ви споделя, базирано на целият този опит, който видяхте в тези няколко слайда, в какво вярвам аз, че може да помогне на всички да бъдат успешни индивиди. Започвайки от утре. Тоест може да започнете абсолютно винаги, когато пожелаете. Просто трябва да свикнете с мисълта, че трябва да надмогнете обществените нагласи. Егото и егоцентризма, който доминира в обществото ни. На първо място, страст в работата. С каквото и да се занимавате, трябва да обичате това, което правите и да правите това, което обичате. Използвал съм го като модел по една проста причина. Това нещо се възпитава. Може в момента заетостта ви да е временна. Може да сте с някакъв тип компромис като вътрешна нагласа спрямо това, което правите в момента. Но ако го правите от сърце и с разбирането, че помагате на други хора, благодарение на това, което правите в момента, нещата се получават. На първо място за вас. Защото вие отваряте една пътека, която води до вашия личностен успех и развитие. Давате път на божественото вътре в себе си. Всеки един от вас го има. Просто много малко хора отварят бутилката, за да излезе духа навън. Точка първа е тази. Живейте с нагласата, че работейки това, което работите, допринасяте с нещо. Правете го от сърце, възпитавайте го това в съзнанието си и резултатите не закъсняват. Не може да се живее в страх. Точка втора. Страха го забравете, това е животинско усещане. Няма абсолютно нито един успешен човешки индивид, който да е израснал в страх. Ако го махнете, остава едно много важно нещо. Таланта ви да бъдете полезни на другите хора. Затова махаме битовизмите, опитваме се да махнем всички стресови усещания за хората, с които работим. Искаме да освободим съзнанието им, защото ние сме духовни същества в физическо носителство. Имаме уникалната възможност да имаме съзнание. Ако това съзнание бъде освободено от битовизмите, от глупостта, злобата, завистта, негативните енергии, които са нискочастотни и ни забиват дълбоко в земята, ние започваме да летим. Започваме да се развиваме по начин, който самите ние не сме вярвали, че е възможен. И не забравяйте, личностното ви развитие не винаги ще е логично, защото ние нямаме перцепция да възприемем изцяло вселенските закони, просто трябва да повярваме в тях и да бъдем неразделна част от тях, иначе няма как да бъдем успешни. Не винаги това, което правите, ще ви се стори логично. Най-често всички очакват да бъдат издигани на пиедестал за доброто, което правят, да им се благодари, да им се дават пари. Ако забравим това и просто бъдем човеци, нещата за нас започват да се случват при всички положения. Номер 3. Не налагаме рестрикции на съзнанието си. По никакъв начин не се самоограничаваме, казвайки си, че това не е за мен, аз това не мога да го направя или нищо не зависи от мен. Да речем, примерно, няма да отида да гласувам, защото нищо не зависи от мен. Зависи много. И не точно защото ще отидете да гласувате, защото утре ще покажете, че и вие сте държавата. С собствения си опит, собствените си знания, с полезността на действията си. А ефективната полезност е в основата на прогреса, в основата на вашето личностно развитие. И както господин Тодоров ме цитира от време на време, мисията на всеки един човек тук е една и съща. Да живеем за другите хора. Който усвои това правило, прави най-важната крачка в живота си. Влиза в резонансна честота с вселенските закони и започва да става успешен индивид. Затова никакви рестрикции на съзнанието, освободете го от всичко, дайте му път, то ще ви води. Развивайте способностите на мозъка си. Номер 4. Всекидневно. По всякакъв възможен начин. Възможностите на мозъка за това как може да бъдете полезни на другите хора. Мозъка не е таван, на който да качвате неща и да очаквате да са ви на разположение, когато ви потрябват. Мозъка не може да стои на стационарна орбита. Той трябва да е в непрекъснат ангажимент, непрекъснато развитие. Грижата за ближния не е грижа. Тоест не е стрес, не е натовареност. То е начин да развиете и собствените си умения, то е мотивация да дадете още повече тяга на възможностите на мозъка си, от който ползваме 5% от тези възможности. И то най-гениалните от нас. Представете си още колко възможности имаме в съзнанието си, неизползвани, неупотребени, просто по причина, че сме се концентрирали върху егото си и правим нещата така, както
са спрямо обществените нагласи на хората около нас. Напротив, бъдете иновативни, работете върху собственото си израстване с мисълта, че по този начин допълнително ще бъдете някому полезен и ще видите как нещата ще почнат да се случват. И по този начин намирате щастието. Следващата точка, че от смислен и пълноценен живот, спрямо нещата, за които вече ви говорих в предходните слайдове, вие стигате до това, което обикновено хората наричат щастие. Аз го наричам духовно удовлетворение. Духовното удовлетворение от намерения смисъл в живота. От това, че докато вие се раздавате, е възможно някой да ви смята за будала или за селския луд, но вие сте щастлив, защото сте полезен, защото сте в резонансна честота с вселенските закони, които са един огромен ред извън възможностите на човешкия рецепторен апарат да го възприеме. Един ред, в който ние сме една много малка брънка. Единственият ни начин да бъдем ползотворна част, като малка брънка от тази верига, е да влезем в резонансна честота с тия правила, с тези вселенски закони. Не забравяйте най-важното от днес. Чувство за благодарност и благоговение към Вселената или към Всевишния, както щете го наречете, за това, че ви е дала възможност да бъдете полезни. Чувството за благодарност е от вас към Вселената. Вие не очаквате да ви благодари никой за това, че сте полезни и че помагате. Вие просто помагате и давате възможности на другите хора и искрено желаете за тях това, което бихте пожелали за себе си. Тогава освобождавате страшен енергиен импулс от собствените си потенциални възможности, които просто не предполагате, че имате. Благоговението е едно концентриране в собствените нагласи, вътрешни ритми, вътрешни гласове. Нещо, което трябва да се научим да получаваме като сигнали и да се настроим да го възприемаме адекватно. Да се вслушваме в това, какво ни казва нашата душа. Потенциално тя ни казва да бъдем точно такива, каквито ви обяснявам до момента, ние просто не се вслушваме. И оттам идва основният проблем. Затова ви изброявах до сега всички мои активности и натрупан опит в различни сфери. От наука, образование, култура и прочее, за да стигнем до това, че повечето информация има вътре във вас някъде. Бръкнете по-дълбоко, намерете я и дайте път. И ще видите, че чудесата започват да се случват. Един термин от позитивната психология има: живейте живот на съпричастен свидетел. Научете се да не се възприемате сериозно и да гледате на себе си малко отгоре и отстрани, все едно, че сте отделен като дух от тяло. И да обвивате всичко това в обич и разбиране и в осъзнаване на полезността ви спрямо другите хора. Това генерира енергия, уникално голяма енергия, защото обгръщайки себе си с обич и разбиране на вашата мисия в живота, както ви споменах, тя е една за всички хора по света, да живеят за другите хора, вие отваряте отново огромния потенциал. И не се събуждайте с негативни въпроси в съзнанието. Примерно, случило ви се нещо окей, защо пак на мен най-често се задава въпрос хората, или как пак така стана, че пак аз да го отнеса. Правилните въпроси са как да намеря най-ефективния от примерно 4 или 5 варианта, за да изляза от тази ситуация. Ако се получи някаква такава, неприятна, стресова, вариантите са 2. Игнорирайте я тотално и се концентрирайте да помогнете на някое дете, примерно, или концентрирайте се върху това, което веднага може да се направи, за да компенсирате тази ситуация. И никакви страхове, никакви притеснения, никакви нагласи. Не предизвикайте с мислите си, които са материален субстрат, негативно развитие на каквото и да било. Ако то се появи като някаква сянка вътре в главата ви, махнете го от съзнанието си. По този начин, задавайки си правилните нагласи и въпроси, ние вървим напред. Много ви благодаря, бяхте чудесна публика.